Здравейте! Днес ще отваряме това киндер яйце и ще видим каква е наградата. Между другото, отдавна не съм отваряла киндер яйца, така че е много интересно. Мисля, че днес темата е на някакви животни. Да. Ето го яйцето, то малко тук се е стопило, чакайте. Няма нищо. Имам търпение. Сега да видим. Добре, сега ще ви го кажа. Това е хипопотам, който трябва да се сглобява. В смисъл, ще го сглобя. Ето, дори си... Хора, продължавам, понеже ми падна телефона и се спря видеото. Ето така се получи хипопотамът. Сглобен и... Ето как изглежда. То всъщност това е колекцията. Ето това. Между другото, може да напишете долу в коментарите вие имате ли някои от ето тези животни. На мен се падна хипопотамът. Да. И сега ще има да ям шоколад. Дори да не ми се яде. Това беше всичко от мен, дано да ви хареса това кратко видео. Ще има още много забавни видеа, така че очаквайте скоро. Чао!